Започва втората част на летния трансферен преврат. Разделенко на части, защото няма да мога да запиша целия летен период. Предлагат честни. Сан Сити иска. Но аз честни не си го давам. Той ми е добър вратар. Ли вратар. А за вратари много трудно са пазара. Да видим Дзеко. Дзеко какво? За, аз ще купя за 2 години, тъй като много пари иначе трябва да дам. А 2 години горе много добре. Луис Римо, ето първият трансфер. Вече Луис Римо е при нас. Дано да е добра, добър трансфер. Към Рими. Правя нова оферта, тъй като Кабай вече не е в отбора ни. Айде, няма да правим сега оферта. Че много пари ще изхарчим. Съгласен с Ливърпул за 11 милиона Даниел Агер. И него 2 години ще подпиша. За 2 години. А има 3 години още контакт с Ливърпул, но аз па за 2 ще подпиша. Марио Мандзукич е в май шорт листата. Сега ето то Алтин Доден от Сундерланд, добър играч. Дзеко. Не приемат офертата. Това беше ясно, че няма да я приемат. Тогава ще предложим на Дзеко 140 000 и 5%, 10% за всеки гол. Видим другото. Предлагат ни Уилшир да продаде. Ливърпул искат Уилшир. Добре. Добра оферта за Уилшир. Не знам дали на Ливърпул да не предложим 24 милиона. Крайна сметка рискувам, като ни кущат. Няма проблем. 24 милиона, ако пък ако искат Ливърпул. Те се отказаха ли? Агер вече е в моят отбор. Може би трябваше. Ето вече имам две нови придобивки. Едната придобивка е на Quickspant Rangers. А другия е от Ливърпул. Сега Дзеко остана само да се договарям с Дзеко. Мисля, обаче повече с Дзеко да не се пазара. Ще купа други играчи, ще взема. А от и доле, али не дошъл, ще вземем хейтинга. То от и доле 5 милиона. Предлагаме за него. А другия ще е Хейтинга. Него за 2 милиона и 300. Това е от Everton. Не са много скъпи играчи, но не нямаме добър бюджет. Така че...
Ето, в трансферната листа добавям Пике. Просто да ми е тук. Да мога, когато искам да си покупа. Сега няма да е в момента, той много струва Пике. 13. Какво е това? 13 милиона. Мислите, 13 милиона бе. Няма значение. Саутхемптън. Артин Доли. Няма нищо чуя за Артин Доли. 8 милиона сега ще предложа на Артин Доли. Артин Доли. 8 милиона. И другия, който е... Кой беше? Това е само един. Ето, към Евертон. Евертон казва да. Сега трябва за пари само да се договорим. 70 хиляди за хейтинга, 2 години. Ей, 2 години. Две години Диего. Брус е Дортмунд. Иска Диего. Аз за 15 милиона ще му предложи половина. Много малко ми, пари ми дават. Кабай не успях да направя добра кариера, той се отиде някой друг отбор. Тринайс милиона и половина искат Дортмунд, но аз отказвам, аз казвам 15 милиона и половина. Те не щяха и не отказвам. Хейтинга, ето! Третото ни попълнение, хейтинга. Имам още едно допълнение да направя. Сундерланд, искат 10 милиона и половина, бе. За този. Не по-добре да не ти давам 10 милиона и половина. Елтин Доли. До следващия път. Следващата част на трансфера.